Не чувам. Или сега чувам, да. Как е, играчи? Това е Джими Бой Хасълхоф. 2015-та взимам 20 за 15 ля. Представям ви Диков. Той ме пита, комо се, ама. Аз го питах, свържите се. Кажи ми колко е грама. Колко е грама. Комо се, ама. Комо се, ама. Аз го питам, колко е грама. Колко е грама. Димака on the passenger, навива я голяма. Диков зад волана с 200 грама в тавана. Слагай си колана, стана тя каквато стана. Видях в огледалото, че пуснаха буркана. Свалям две надолу, един дама няма. Губя се в маглата лек, аз таманяна. Лекичко си изкривен, добър ден, трети ден. Дай газа на масата, ще останеш изумен. Както каза каската, ти не си от моя ген. Златна ми е расата, за тебе достъп забранен. В хип-хопа бил съм нов, не ми са на философ. Само с думи ще те изпратя в Пирогов. Диков, кама. Откъде? От мъклето идваме. Комо се, ама. Колко е грама. От мъклето идвам. Комо се, ама.